Майко Крал, както с първи, както винаги легендата, шефа на жените, господарят на света, мачка и тази питка да се знае, че сме живи. Осмафия, тука ли сте чат? Тука ли сте чат? Да попитам дали сте тук чат. Да попитам дали сте тук. Айде, здравейте! Гохо крика, мачка и тази питка, гохо крика. Осмафия. Чат. Трябва ми платинум едно акаунт. Трябва ми платинум едно акаунт в Иста, в който има Ада Керита. Некой ще ми даде ли за две игри? Купи си, да бе, ще дам 100 лева за акаунт за две игри. Гошо крика, не, никой не те е питал. Никой не те е питал. Питам някой дали има платинум едно или да има 4 акаунт с Ада Керита за лайк две игри. Добър вечер, здравейте, здравейте, как сте началници, радвам се да ви видим. Как сте, радвам се. Добър ден, началник, здравейте. Ай, гросмайстора, шо е толкова слаба на лига, бе, чат? Гросмайстора, шо е толкова слаба на лига? Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! Пешака 6, братленце, трети месец, сребърния съб, бач, първия съб за вечерта, мачка и тази питка, Пешака. Да се знае, че сме живи. Какъв ти е инстаграма? Буквално има два отделни линка. И ти ме питаш какъв ми е инстаграма. Много добре. Много добре. Много добре. Знаеш ли къде е Костин, брат? Не, братле, не е на 2 км от София. Буквално не е на 2 км от София. Саравски брат, пускам да те видя, че се товаря на самолета и автобуса, седя и някой ти събна и се чу, дайте на дебелия кринч, кек, W. Чат, кофата ми за буклук смърди. Чайта проверя дали е кофата за буклук, ако е кофата за буклук, ще хова да изфърля. О май фъкин год. Добре бе, защо се изхвърлят хранителни отпадъци в тази кофа за буклук, бе? Колко пъти да... Да и казвам на това момиче, че това е само за опаковки и за картини. Майка му да ева. Защо в копата ми, дето ми е до бюрото, трябва да се хвърлят хранителни глупости? Само се разваля тия смърти, шеба, майка му шеба. Целата ни работа е такава. Маршляци, пълни! Изфърлих я в кофата навънка. Откачи! Кога ще има Binding of Isaac стрим, като си смажа стола? Здравей, началник, днес ще играеш ли GTA? Сори, ако си отговорил, не, няма да игра GTA днес, днес е ден за лига. По принцип цяла седмица беше седмица за лига, обаче Еди е в София, са е в Асково затвора. Човек смърди, бе, смърди, смисъл, what the fuck? Аз тук се по 12 часа работя и от време на време ме лъхне някаква така смрад. What the fuck? Ден за мъжки игри. О, джайката е много мъжка игра. Не съм съгласен. Джайката е много мъжка игра. Кой става началник? Ще цъкаме днеска флекс. Ще играем флекс. Тежки флексове. Знам, че не искаш и не искам да те притискаш, как върви си... Добре, щом знаеш, защо питаш майка ти шеба? Бамвам те, да го духаш, да го духаш.
Да го духаш, чат, вижте, че са празници постоянно. Са и май месец ще бъдат празници. Нищо не мога. Разберете, аз го искам този симулатор. Исках да е готов в края на март. Като края на март ми беше някакво дедлайна. Разбирате ли каква разправие? Много трудно се случват нещата. Всичко съм задвижил, всичко се случва, просто е бавно. На какво се е разсмърдял? Кам, някаква развалена храна. Не развалена храна. Miss Fortune, Hard Smash, много ясно. Пет 10 минути, добре, ще изчакаме 5-10 минути, това ме написал. Министерство на външните работи глоби 200 до 5000 евро в Гърция за изхвърляне на фас в околната са... Какво? Май, тия гърците са ненормални. Изхвърлянето на фасове в околната среда в Гърция е абсолютно забранено, тъй като може да предизвика пожар. Основната глоба е 200 евро. В последните случаи глобата може да достигне до 5000 евро. Йоооо, това са много големи. В смисъл, хубаво е да има глоби, ама защо глобите не трябва да са разоряващи? И тайм-аута си е мейн. Абе, да го духат, бе. Я чупичеше го тайм-аут на Намек Ефи днеска. Дей смиютки почивка, брат, дай ми я. Брат, буквално в същата милисекунда ти я дадох. Това беше най-бързият тайм-аут. Най-бързият тайм-аут. Добре, че не съм в Гърция. Кек W. Еми, затова не пушете фасове, елементарно е. Колко точки имаш на Ясо? Брат, не съм го играл аз това Ясо. Нямам идея колко точки има на Ясо. 500 000, 400 000. Какво ще рече Jumpscares, защото много умна игра. Той Ячо иска да го тайм-аут. Ама ще го перма-бан на тоя гаден малък трол да му измия зъбите, суй. Монитир. PC. Монитор. Оф. Какъв е този винчок? Дайте му се подиграваме. Копале, не мога да повярвам. Какъв е този човек? Има 5 съобщения в чата. Как е? Как е Теотрит? PC. Монитир. Монитор. Копале, какъв е този винчок? Саша има вълна от фейспалмващи през лафета от Рити Варови. Прайм вълна. Ще си еба майка. Това мисля за вас, чат. Кек дабъл. О, майко било майчето. Какви сте винчоци? Продължава много да ме боли десния лакът, обаче нямам никаква идея от какво. Никога не съм бил честна дума. Никога не съм бил честна дума. Ще играя на игра Solo Q. Мале чат. Ресах си мацка. Мацката се оказа пичага. В какво време живеем? В какво време живеем? Хард трап. Да. И тя ми вика, споко, аз харесвам жени. Няма да се притесня. From Thailand, from Sofia, България. If it turns out to be a guy, you should still give it a try. No, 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 no. No, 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 no. Ah.
Да. От един път гей не се става, нападай. Ох, майко, пишете на кирилица, бе, чат. Толкова ли е трудно? Толкова ли е трудно да пишете на кирилица? Кво стана с кириличка пауър? Ако му е по-малък от твоя супер... Абе, вие нормални ли сте, бе, чат, бе? Какви хора сте, бе? Какви хора сте, бе? Пресли, ти за мен си пример за успял човек. Как? Как аз съм успял човек? Holy fuck. Тарик или Алистър? Тарик. Даваха ни фърст пика. Извинявай, Пресли, малко шантави сме. Come on, chat, come on. Come on, chat. Action Man! Чат, имат Action Man! Защо имат Action Man? О, имаме Fiddlesticks! Найс! Джин ще играе с Хил. Бой! Натегнахме го! Натегнахме го, чат! Натегнахме го! Кой е това? Бета Кък Громп! Кой е това? А, това е Пантеон! Бета Кък Громп! Да, Суейн е сапорт. Всичко е гъци. Ще играеш ли с Седи? Да, чак в понеделник може да играем с Седи. Кво е усетия? Къв ми е бе марав? Даймонд 2, Даймонд 1, ока. Ока. Окей. Окей. Махай го това. Махай го и това. Ех, майка ви да еба. Майка ви да еба. Майка ви да еба. Какъв е то? Агресив лейнер, Суейн, лъвър, ОТП, Суейн, Good Vision, агресив лейнер, агресив... О, ние сме четирима агресивни лейнери, чат. Четирима агресивни лейнери. 60% win rate solo queue, това е перформанс на Yumi, 51% win rate, това е 53, 52, 45, 50. Чакай, о, джунглър ли е Diamond 1? О, топ Fiddlesticks. Само, че тоя Винчок Пантеон, какво ще го правим? His Annie, о, не! О, гига кринч. Гига кринч! Do you hate Gypsy? No, I don't hate anybody in particular except my Diamond 4 Pantheon, my friend. I only hate my Diamond 4 Pantheon with the Ignite and shit. And the Conqueror. We do not hate people because they were born a certain way. We hate people for what they become. I'm best Pantheon Nordic East. Yeah. And I am best Yumi Nordic East. Most definitely. Какво е това? Earn Milestones, а не ни е търнал. Този изхарчил арпито чат.
And our Pantheon is going to proceed to go 07 and ping the jungler. I hope Fiddlesticks plays for bot lane. Enterex his Ani. Как можеш да се казваш his Ani, копеле? Yes, I will. Oh, we are fucked, chat. We are fucked. Давайте събове поне, давайте събове. Да мине, да мине. Айде косача, 7 месеца старши, мачка и тази питка. His Дрейви Уву. Такива са бесни трайхарди. А играта защо не зарежда? Някой пак играе от домофона. И Лауи Уилц, да, I have got another secret to the buhru. Hello, sir. Thank you for contacting PayPal support. Hi, I'm Lauy. Hi, Wildy. I have got. Чукаш ли орките? Не знам, първа игра ни е за вечера. Main аккаунта или out аккаунта? Това ми е out аккаунта, това ми е EONE аккаунта. Main аккаунта ми е в EOS. Our jungle is smart, he will get early kills from top. But if not, I will cry. No, he should definitely play for bot lane. You have to always play for bot lane. Дано нашата инвейд на целската пътека. Егнивия! Чу към, чу към. Путката ще спу към. Чу към, чу към. Play for bot because Jesus said so. Yes, I did. Пак ти трова. Гас яко. You look like base skin. Action, actually. Action, man! Венула Юми, чат! Венула Юми! Добре сме! Уейва им е фъкт! Ааа, не! Акшън, ме! Гигатрол, Суейн. Това нашия, ако го става на лейн, дали ще умре? Като гадния бетък, който е. Това нашия троле. Ей. Стики бой, дали ще дойде на бот?
О, шит, аз не съм маунтен. Come on, sticky boy! Не изоставам. О, човек, тия long range кюта, наши ще играе толкова пасив. Е, затова го питах дали харесва Юми. Защото няма никаква представа как се лейнва с Юми. Много мраза такива слаби ада кери. Никакъв шанс да го оцеля това. А не мога сляза да ги бия на десен бутон, защото дрейва на шаменок на вена. Unlucky. И това не го оцелих дори. Ей, ако нашия го беше снеярнал, то са ще му оцели. Слабо, не ме. Трудно ми е да ги автоатакам чат. Много ми е трудно да ги автоатакам тази игра. Аре бе! Бета кък! Няма мана! Фак! Все още няма мана! О, стики бой! Те трябва да се де. Баси файското! Баси файското! А тия нашите се бахте троловете, човек. Те са, какво прави тука? Мунстон. Holy fuck. Да дадем на нашия малко експириенс. Да шъвне лейва соло. Пресли, какво е мнението ти за Диего? Много силен! Много, много, много силен Диего! Джинка! Джинка! Акшън мен! Пребавка. Имам 303 голд. Много, много бавно стахвам този квест срещу този лейн. С двата краут контрола. Сашо, беге топ, братленце, 6-ти месец. Златния събач, благодаря за съба, началник. Мачкай тази пита. Да се знае, че сме живи. Така, сега нашият. Ах. Това няма левел 6. О, той Саша дигна левел 6. Не, още не е вдигнал левел 6. Само солква XP. Добре. His Ani. Нашия нема ли да стане левел 6 днес? Прави това кали там, бе.
Тук дори ме е страх да дисмаунтна да удрям търъка. Нашия бахи сме ферита. Ой-ой-ой. Дрейванул. Калкюлейтед чат. Така, имаме квест, това е много добре. То древа няма се върна на линия никога. The fuck? Whatever. Почваме да губим адвантиджа без Пантеон. Europe Nordic East почва да стръгълва. Айде, Джинк, искам да wave clearнеш като звяр. Шефа на Wave Clear. Той от какво се страхува? А той е 0-1-6. Тана на играта. Ууу, това е много демидж бе, човек. Ти лут ли си? Направо му е бах майката. Давай, давай. Да, то е пълен рестарт. Пълен. Бой няма демидж да ги събере. Или якшо ли? Няма демидж да ги събере. Джина ни е терабъл. Терабъл. Трябва да игра с Фидостикс. Обаче той се още няма демидж. Сега ако изгубим First Tower на Ботлинг. Копеле. Гледай го, педераст. Терабо, педераст. Fucking терабо, педераст. What? Мога да се кача на FG-то на Fiddlesticks? Колко много да ми слага. Fiddlesticks
той е ужасен трол. Нито ворда с мене, нито нищо. И му казах да играе за ботлейн, бе, човек. Казах му... Защо седи толкова назад, бе? Знае, че джунглера е топ лейн, бе, брат, бе. Абе, снеерни го, бе! Снеерни го, бе! Мале този... Леле, колко ми е слабо Ада Керито. Издивявам. Топи, чакай, какво направи? Fucking finally направи плей. Fucking finally. Много ми е трудно да игра с това. Сега трябва да вземем първа кула. Добре, те взеха... Топи, чакай, какво прави? То е терабъл на Идиса. Трябва да изкърпя Джарвана и да му взема парите. Мале какви са слаби. Мале какви са слаби. Джарвана направо ги пръсна. Айде бе! Айде, движи се бе! Не, не мога да го понасям то. Ранк ли играеш? Да. Соло кю игра. Но не мога да разбера да керито на какво прави. Копале. 20% от кръвта и чънка. 500 демича набих. По някакъв начин с това кил. Трябва да лукна. Той няма зоне. А нашия слепок ли е? Гниви от селяна, бе. Нямам рейндж ли копана. Не ми е джин. Джина ми взе 3 кила, това е много найс. Фак.
Много добре. Имаме 12 от 17 Q Participation. Пресли, приятелката ми ме игнорира от една седмица и вече се чувствам много тъпо. Може ли ме едеш съвет какво да прав тази ситуация? Разкарай курвата. Разкарай курвата. Абе, защо реколваш, бе? Майко... Остани за лейва кък. Чакай, трябва да пресрещна Джина. Защото той е реколна. На къде ще ходи този Джин? Не към топ, бе. Към мид ще ходи. Инсейн игра. Чакай бе, току-що бихме Дрейк, има 3 минути до Дрейк. Смятай. Нямам никакъв бизнес, който е игра. Баран. Дет, ама той може и да убие Фигустикс. Знаеш ли защо Геофорсен? Копале, нашата какво права, бе? И Дрейвана, и той вече има 4 кило. Мале, тук имаме перфектен фидълвуд, ама... Копале, нашата колко са бат. Нашата колко са бат. What the fuck?
Ао, не мога да го понасям този джин, човек. Не мога да го понасям. Защо не идва да лордва? Защо си толкова пасивно? Майко, не мога! Този джин не мога да го понасам. Аре бе, джинка бе! Не мога да го разбера какво правим. Фидлстикс пак умря, джина и птичковци. Бах ти, ретарда! Това е пълен ретард. Пълен ретард. Чая му мют на всичко. Пълен скапания. 0-4, а калито е 6-5. Леле, така се тролва игра. Така се тролва спечелена игра. Дрейвана го гапва с 2 нива в момента. Гледай го, нищо не може да оцели. Гледай го как седи. Как ме лейства. Гледай го, вместо да отием да хилне фит. Ао, не мога да го понасям. Не мога да го понасям този ретард. Този е пълен ретард, джина. Пул ретард. В смисъл, той няма никаква представа какво ми правят абилититата. То Саша ни убие. То защо иска да гоним Акалита? Трябва да отием за Дрейк. Е бах ти Винчока. Той. Пълен смахане. Добре, че имаме поне ефи. Акшън мит. А то не ще го цели ли? Добре.
Имаме отворен хип. Не, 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 не! Нямаше зони. Яйксу. Това наше дали ще реконе скоро? Фидо стикс, ако тук имаше зони, щеше да толкова пък има. Моля те, рекулни, бе, човек, бе, моля те, рекулни, бе. Юми е толкова лош пик за соло кю. Толкова съм силен тази игра, Юми, въпреки това е толкова лош пик за соло кю. Толкова фарми цяла игра, ще речеш, че има 30 CS на минута. Гледай го, пак на рекова. Този какъв... На къде отиваш? Пак ли го оставих на този? Трябва да вземем екип. Минимум. Ами ли ще реконем? Инсейн игра. Did you know your root heals allies? Аз скоро научих. Да, аз имам like 50 игри, Юми, след ревърка. Супер, нямаме джунгла! Те правят бар... Пичага, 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 ще ти еба майката! Пичага, ще ти еба майката. Ще ти еба майката. Заклевам се. Не, този е най-гадният смутаняк, когото познавам. Глей как се набива, глей как се набива. Давай гуни ги, давай чейсвай ги. Давай чейсвай ги, курво. Чейсвай ги, ям Микаел! Този продължава да фарми гората! Този не заслужава да бъде жив. Чага, има движен, моля те. Панкеончето, какво? Аре бе, аре бе, пичага бе, аре бе, аре... Разболявам се! И пак отива на стоплей! А така, ултни си! Ултни си, ще ти еба майката! Да тебен в снайпериста, гаден да тебен. Чейсни го, курво! Чейсни го! Чейсни го! Топале, толкова те убие! Толкова те убие, колко ще ти се подигравам! Е, не мога го кленснем втори път, брат.
Чага, убий го. Моля те, убий го, имаш Geoforce. А, не, нямаш Geoforce. Не, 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 мърфец, мърфец, мърфец. Добре, че е пантеончето тук да. Добре, пешкира. Това ще ни дойде Акалито и ще ни ебе мамата. Това пичага наистина ме троли брутално. Газ, курво, газ! От тази игра поне ще има материал за компилациите. Не, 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 не. Значи, проблема на този джин е, че играе изключително предпазливо, защото е КДА плеер. Технически той може да не е толкова предпазлив и пак да ги убива. Да фък, Пантеон, какво? Мале, каква курва е да керите ми? Каква курва е да керите ми? Каква гадна злонамерена курва е да керите ми? Фиер ни го бе, печага. Имам Михаил и Redemption. Как двама от нашите са fucking dead, бе, човек? Ти, Woodley, си... Пича, какво ще правим? Какво ще правим? Какво ли искаш да пиеш? Тоя Ward, моля ли да го, моля ли да го... Майка ти да ева. Тоя Саша ще умре. Ще умре. Опитва се форсва плева без Fiddlesticks. Fiddlesticks не се форсва плева. Кръща тая игра, чат. Кръща тая игра. Айде, курво, газ яко. Ботлейна им имат 24 умирания. Мале, този колко е хюч. То ако мога да го паза. Ако не го сбара Акалито. О, не. Моля те, не умирай. Добре, добре. Айде, ботин хип, ботин хип. Стики бой. Добре, трябва гемен. Задължително е да гемен. Зоня. Мале, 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 тази игра, колко кек W беше тази игра. Колко кек W беше тази игра. Reporting you. Are you reporting me, you carried piece of shit? Oh my fucking god, this Pantheon. Only reasonable player is reporting me. What a cock-sucking fucking cunt. Holy fucking shit.
Holy fuck, мин диаз даде. Ей, почти едно 3-3-7 чат. За една точка. 17к деми... Какво? Този как... О май fucking god. Яйксо. Къде е Мики, бе? Е, бах ти къка. А, не, чакай. Holy shit. Бах ти къкоете. I did more damage than Jin with Yumi and I'm carried. You must be joking. Yes, obviously I'm joking. I don't know why you're taking the game so seriously, my friend. Jin was incredibly, incredibly bad. Honestly, trust me when I tell you. Watch the replay. Kuk was too busy cocksucking to play the game. Holy fucking shit. This was an incredibly difficult game for me. Fucking solo queue. Цъкъл ли си сторито на Red Dead? Не, искате ли да изиграем Red Dead, чат? Искате ли да изиграем Red Dead? Момичетата на 60 кг и момчетата под 80 кг да не се обаждат. Да, факт, факт, факт. Абе, Нотадор, защо го банна, бе, брат? Чакай, какво е писал толкова, как я да го видим? Какво е писал? Някой какво приеде бе... Е, Нотадор, що го банна, бе, брат? Не трябва да го баннеш, трябва да го таймаутнеш. Много неприлично. Много неприлично. Абро, стримва ли вече? Не, още не. Кек дъб. Това ще играем Nautilus, бе, копала, бе. Фък оф, а. Какво дигнал GM? То верно е дигнал 300 LP за един ден, бе, бах ти бога. Само че Абро не стримва още. Just Abro. Какво ще кажеш за Honda Civic 5-та генерация? Kek W. Чай да видим OPGG-то. Много ми е интересно. Дали Пантеона е MVP миналата игра? Actually, Gina MVP. Аз като я казвам, че Пантеон има най-ниската оценка от отбора. Най-ниската оценка от отбора. В смисъл, literally има по-ниска оценка от Anivia. Literally има по-ниска оценка от Anivia. Ботлейна им е толкова гапнат. Той има оценка колкото акшна. Ботлейна им е толкова гапнат. Cancer solo queue. Cancer solo queue. Абро, какво става? Я ми противника си част и нямам мейн акаунт. Кой акаунт? Just Абро. Този вече играем флекс. Точно така. Абе, май с него играхме вече флекс, абе, кучето хапе кера е това. Кучето хапе? Ето, аз ти имам гост, ето трите. Да. А що ще играеш това? Ами, защото с него цъкахме флекс минали път. Така ли? Друг кю играх, другия от този цъкахме флекс. Да, то Just Abro, той ти е в Уеста ли? Не, тук ама ще го места в Уеста, затова в него не съм играл абсолютно нищо. Добре, make sense. Копеле, колко Cancer Soul Q играх? Играх тук. Soul Q ли цъкал сега? Какво? Викам Soul Q ли цъкал сега? Soul Q цъкал, да, гледа ли? Не съм, аз сега... Имах най-фрустриращото Ада Кери на света. Некакъв пичага, дето беше по-пасивен от най-долните хюмнета, разбираш ли? Смисъл, става тимфайт, аз съм на него, защото ми е best friend, играе Джин и от другия край на мапа, вместо да... Той фул билд, имаше най-рол демидж в цялата игра, почва да ги утва. Бум! Бум!
Бум! Освирепях, освирепях. Освирепях. Соло кю е отвратителен геймът. Гадничко е, да. Соло, особено е гадно. И го препсувах и го мютнах. Мики, защо е 28-ма минута в игра? Бета как? И Луната, защо не приема играта? Къде е то? Ежо салатка. Гоне котарак. Мале, аз имам пак спагети днеска. Леле! Та, иска да ме оттрепя асистентката ми. Всеки ден спагети ми прави. И то аз се водих да пазаруваме в метро. Защото, по принцип, това си е нейно задължение, обаче исках да напазарувам яко. И купувам 5 кг спагети. И казвам това, максимум по два пъти седмично. И тя бак то багне. Еми, не си казал два пъти седмично да не е бак то баг. Ема то, трябва да е по подразбиране. То въгле хидрат оставаш кембето. Ай, Луната. Някакви наденички, телешки и една салатка ще си направя. И топа. И наденички звучи добре, да еба. Ама метро не е ли скам? Ние при таз, когато и да ходят, цените по другите супермаркети са по-вери, отколкото в метро. Уж в метро едно време. Е да купуваш на едро. Примерно аз отивам, оставам 1000 лева и един месец на пазарувам. Ама колко купуваш на стекове някакви работи? Защото, примерно, да, меса, много. Зеленчуци, половете... Не. Някакви неща и на едро даже не са на оферта, но, примерно, да, ако има някакви безалкохолни, алкохолни, такива работи, ако ги вземеш, нали, по 10-20, тогава оферта. Не, има много неща, значи, примерно, замразено месо става да се вземе за месец напред. По принцип, аз не вярвам въобще на срока на годност на киселите млека. Така че редовно ям кисели млека с 2 седмици изтекал срок на годност, защото нямам идея, защото... Да, то ако не си го отварял, няма проблем. Да, то си седи в хладилника и не шава. Таратори ям много. Тупам по поне литър таратор на ден, минимум. Мога само на това да живея. Меса ям. Но те се купуват отделно, но... Всичко, което трябва да се купува, всякакви консумативи, всякакви неща за чистене, за котките храна, работа. Е, да. За метроекс. Си взима на едро, да. Също вино. Вино пия доста, вино си взимам на едро. 6 бутилки си взимам за месеца и... Излизат по... 50% надолу почти. Защото по някакъв път, примерно, като пазаруваме я за нова година, я за рождени дни, като вземем, примерно, 10-15-20 бутилки уиски и ни излиза по-ефтино я от Аванти, я от Кауфланд, я от някъде. Не би трябвало на толкова едро да ви излезе по-ефтино. Ние, примерно, пием Black Bush. Така. Пием нещо, кой знае кой, и пък Black Bush, Bush Milchice и пък JB. И повечето пъти наистина Аванти е било на оферта, или ако има някаква промоция, Калфанти или Фантастико, примерно. Иначе има зеленчуци, които могат да се купуват така на едро. Картофи, моркови. Зелениките не могат. Тревичките. Аз много ги обичам, всеки ден имам тревички. Много са оферта. Даровете от земята. Те тия колко са от земята, не е ясно. Добре са. Аз предпочитам от баба ми, като ми прати няколко салати. Трябва да почна един път в месеца да ходя да купувам някакви от баби и така нататък. Да. Една такава краве ферма, де си взем телешко, по принцип. Екстри. То е същото, дето е по магазина, ама да поевтим въпрос. Да бе, зависи. Това от магазина, повечето пъти е я от Испания, я от Аржентина. Не, това са те на ускъпи. Някой е хубаво. Той го вежда. Някой е хубаво. Да, го вежда, ти не за това говориш. Не, телешко. Uh-huh. От малко теленци, от стара крава. И свинското, примерно, от Испания, тук по големите вериги. По-добре си вземеш, ако намериш някъде.
Не знам, че правим в него. Виж, цената и името може да съм актуален. Пращам с куриер. Шефа 9-4, вино ли правиш? Какво вино пия? Пия ефтиния ризлинг на принц фон Хесенштайн. Ето па, чай се. Е, това вино пия. То е 20 лева в метро. Като го... То даже тук. Като го... Като го взема, като взема 6 ми слиза на 14 лева. 13, 12 не съм сигурен. Търговец. Такъв ризлинг пия. Вчера си взех прайм, не ми дава да събна идея как да го правя. Нямам идея между другото. Окей, ще проверя и ще пише супер. Аре бе, Мики бе, каква е тази 40 минутна игра, каквато играеш? И къде е луната? Къде е луната? И защо даката не е в разговора? Какво беше премал, какво? Не, дакът е в играта. А, не, всъщност не, не, играта беше много добре. А той луната е поканена, ама май е D&D, да. Away е. Away е. Я да видим какво става в Starforge, да им се подиграваме, искате ли чат? И той може да е там, бе. Те. Чакай малко. Виж Discord. О, оле. Не бе, той каза, че е намерил мид за днеска. Я да видим. Forgiven Coaching Teamfire. Уу, извикали са Forgiven. Уу, добре. Я да видим как ги коучва. Гадния набор. Ми, честно казвам, на другия дразни повече. Знаеш, какви неща кара тия отбора с маските. Казвам какво да си вземат. Да, така, поставя ги видим някакви нова няма компове, което няма даже смисъл. Някакво фейк. И сега основния въпрос е Forgiven. Боже, не Forgiven Unlimited, говори ли български? Не. Не, той по принцип говори български, ма нещо на български говори ли? Не, аз не мисля, че говори български, мисля, че си е... Не бе, той българинам. Това живот е в Гърци. Така ли? Да. Тук си е роден, цял живот е в Гърция. Не съм сигурен говори ли какво говори, може да има роднини някакви тук и да идва и да говори, и това да не го знам, но цял живот се живя в Гърция и после в Америка. И... Той игра тук в Европа и после ако не се лъжа в Америка, цъка така че. Няма резон. Абе, те къкове нямат спечелена игра. Те защо са толкова слаби? Тия участниците в Starforge. Еми... Но те са литерали някакви голд и платинум винчоци. Еми, говорят, че са Diamond всичките, на Diamond, ама да, аз да, мисля, че да. Да, бе, не, да, бе. Да. Единия беше ранг 1 на Flex по-миналия сезон тук в East. Кой бе? И сме играли с него и той беше, той играше само Риван, не, той е ол лош. Играше само Риван Топлен, беше 2000 LP на Flex и беше много зле, момчето, ама... Много зле? Еми, да, той играше само Риван и ревеше, трябва да ходиш да го кампиш и биеш, ако не го кампиш, реве и губиш. Ако не го кампиш, реве и губиш. Да, да. Ай, не се пуснаш, нали? Аз принципно не говоря така, но може да се пуснаш и да го видиш какво представлява. И то ми е говорил разни работи. Не си представам. А смисъл, какво представлява ли? Да, да. Каква картинка? Как изглежда? Да. Принципно, нали? Не говоря така, не интересува кой как изглежда. То ми е говорил, аде, шо не идваш да... Той, така, той как се казва? Е, румънец. Не съм сигурен как. Този ли бе? Със обесител. О, какъв кък! О, кек давай, йо! Какъв кък! Дай да му видим Twitch-а. От. Този изглежда от, като... Отре предаването, значи, какво е го има? Викаше и пръсна всичките. Този 60 кг момченцето.
Гласувай. Е, сега се върши. Пресли, препоръчвам ти Вила Мелник. Нямам спомен дали имат от твоето. Много добра изба. Не, обвисли нямат от моето. Вила Мелник правят основно червени вина. Кабернето има много хубаво. Пак се е тука, батюара. А къде е луната, бе, копеле, бе? Ще откача, бе. Но къде е луната? Как ти е инста? Пичове, имам два линка за Инстаграма. Два линка за Инстаграма. Един тук и един тук. Е, това ми е Инстаграма. Но, камон. Камон. Можете и сами да го намерите. Абе, някой от вас, ако има телефона на Луната, ще му се обади ли? На Симеончо. Ако ти прата една снимка, свързана с теб и Цецо, ще я видиш ли? Не. Да му звънкам ли? Да, звъни му да му кажеш, че го чакаме. Защото аз съм писал в Дискорд, но той нещо се е разсеял. Може ли ме предложиш лаптоп за гейминг до 1700 лева? Да, sure. Не забравяйте да използвате промокод ПИТКА. Така, да видим лаптопи. Всички търсим геймърски лаптоп. Така, искаме да бъде умерен гейминг. Търсим до 1700 лева. Пускаме по най-висока цена. За умерен гейминг. 5700 за умерен гейминг, познавам. Това трябва да е много умерен гейминг. Така, сега. 15-ката тъв. i7, 11, Ryzen. Оу! Чакай малко. 3050-ка, 11800H, 8-16 RAM. Той е с 8 RAM обаче. Колко пари струва с 16 гиги RAM? Колко пари струва с 16 гиги RAM? Плюс 30 лева. Не, 12, 16 гиги RAM. Плюс колко лева? 1818. 1818 по точка 9,4 за 6% отстъпка. 1708. Да, е това ти е. Значи взимаш го този с 16 гигабайта RAM на промото и ти излиза 1708 лева с промокод ПИТКА. Не го набутвай с 3050, моля те. Пичагата иска геймърски лаптоп до 1700 лева. Гарантирам ти, че няма да намериш нищо по-добро от 3050. Виж, има 3050 Ti, но той му е извън цената. Този не е никак лош GF63. Единственият минус е, че е малък. Но е лек. 2 кг е. Така че, I guess. Но колко... Дисплея, искам да видя какъв е. Дисплея. Защо не пише? Четет за карти памет. Защо не... Чой, тук трябва да пише дисплея. Супер, но... Какъв му е размера? Вау, бастет.
Сириус ли? Сигурно е... А, ето, 15,6 инча. Окей. Okay. IPS, матов. Супер. Това е найс. Какъв му е... Numpad, няма Numpad. Между 350 и 360 разликата в цената е огромна. Да. Това е факт. Абе, луната, защо го няма? Леле, не мога да го понасам този човек. Той ни събра днеска за флекс и сега го няма. Мат е добре за навънка, няма отблясъци, да, и няма толкова пръстови отпечатъци, което е много важно. Звъннах му, ама не дига, о майко. Пълен траш. Да влизам за пети? Не, не, не. Трябва ни някой, който е поне GM. На флекс. По-бързо ще си намерите друг топъджи, отколкото луната ще има. Човек, луната днеска ни извика за флекс. Луната, човека, когато чакаме, ни извика за флекс. Какво е такъв смутаняк? Тия кога ще ги апгрейдна, бе? Това е pretty soon. Това е Pretty Soon. Това е... Пфф. Маля, аз трябва да го отвоя. 12 асиста without dying. Може да си стигнал до Джана Емолт от TFT-то, by the way. Какъв Джана Емолт? Аз тея защо не мога да ги взема? А, трябва да му цъкна клейм. What a shock. Добре. Хубаво е да ги отключваме тия неща без да играем TFT. Много найс. Има милио. Емолт и Джана емолт. Мога да сме на сорачката. Блеп. What the fuck? Клета игра. Клета игра. А, трябва да направим Nautilus-а левел 7. Ето го бе! Нашият unkillable demon. Повръщах. Какво? Къде мога да прочета правилата? Долу под стрима.
правилата са елементарни. Мразим расизъм и дискриминация, мразим спам и мизерия в чата, мразим шльокавица и неграмотни, мразим трол какове и бета какове. Абе, само ние двамата стали си лафиме? Не, не, Саше влязат. Какво бе? Добре. Пускай стрима. А, ти си го пуснал. Айде, здравейте всички. Пусна се му, хапвам. Чай да махна този кейн, че не го искам в играта си. The weak fear the shadows. Fear controls them. О, Саше трябва да играе някакви истински сапорти. С така и са. О, и те баннаха Лулу. А, по-добре е фърст пик на Юми. Всеко положение. Няма как. Това да не е Хюмнето, бе? Я гледах и първата талони взимат. Окей, форснахме ги да пикнат Зери, за да няма Юми Зери. А, те наистина са ни снайпнали, това са нашите хора! Веднага разбрах! Ясно. Кои са нашите? Смисъл, това най-вероятно е Human Imposter талона. И така. Какво става, Мики? Сега ще ги гафам. Айде да видим как ще ги гафаш. Това дали е Хюмнето? Защото го видях току-що, че беше онлайн. Играх 50 минут на игра за нищо. Видях? Падна ли? Пак ти кошарите, да. Човек, аз играх много-много тегава соло кю игра. Спечелих, ама... Въобще не се чувствах добре. Чай си оправя роните и мастерите. Даката ще влезе ли в разговора, за да му обясня да вземе... Не. За да вземе Ghost. Даката бих искал да го видя в разговора, honestly. А що не викнем Селяно? Стилян е брата на Абро ли? Да. Той става, да, Кери. О, ау. О, Дака, съп. Разкарай го този екзост. Едно. Мисля, това че може да играем с тази архива срещу тях. Това беше от Дака. О, Абро ще ги натега с вампира. Мисля, малко вампира, да. Сега ще ги видим, да. Че моите ме да ме натемнат. Какъв е този малфайт? Той има сава с опен. Е, нищо да. Ооо! Много ми интересно това дали е Хюмнето. Значи аз съм въртал, мончо. Точно така. Значи ще си взема агресия. Да, той Мики играе за ботлейн. Да, той е. Но въпросът е другите дали са българи? Еми, ако са при мен, петица. То професор показва ли? Да. Показва ли са пет при мен? Как показва? Ако някой е при мен, има едно и едно. Това е първия при мен. Две и две, втория, три, три. Ако всичките са една цифричка, брат, една цифричка литерали, при мен. Брат, Зери и Нуно са при мен и другите са... Не ми това. Какво са тия, бе? Ами, Хюмнето е сам. Ада Керито е дуо с джунглата и другите са сами. Те ги знам, бър. Интересно. Ада Керито ме е доста добро. Ще бъде гафнат. Ада, но. Що ако вземи 2 кило и... Е, знаеш къде да седиш? Няма нужда да ти обяснявам. Да, аз на топа няма да отиваш, защото това е Дариус. О, да. Да, няма смисъл. Аз си скелвам. Ние скелвам. Само знаете, че като уронва талон не мога да го фоливам. Само ни казвай.
Добре. Ще ги правя двайте, ма ми трябва. Айде, Нанохана, мачкай тази питка 17 месеца държавна сигурност, да се знае, че сме живи. Благодаря за съба. Айде, чат, искам да видя вашите събове в САКА. Дака, отиваме и ги ебем, разбираш ли? Отиваме и ги ебем. Е, добре, значи няма да фармим. Не, няма да фармим, седиш между техният и нашият лейв, т.е. между тях и техния лейв и ги полквам с кюта. И те не могат да направят нищо. Освен да го полигават. Айде да му помогнем. Заредна. Ява ето тука. Е, да, никакъв шанс. Още не съм намерил. Трябва да бъда много далече, за да го вкарам Empower на Токио. Е, тука, Васен. Това ще си върли ли кюто го прибия? Глед, какви са пути. Идва и да се аутоатакваме по чега. Браво, бе! Идват, браво. Идват. Тука съм. Идва баунт, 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 тръгни, баунт. Едво сме. Тома не... Ако издават... Ей, файн. Тома не на дракон да знат, много близко. Окей, няма фашен. Може и тук да те намитнете. Аз ще му избягам, аз съм бил. А, няма се, окей. Емилио! Има ли тортинетката? А, играя плюс 40 на душа, между другото. Много не знам къде. Това ми върва в бута. Добре. Езо. Не, той го е страх. Само да го провери как съм. Интересува се от здравето. Виждам, да. Много нахално здраве. Но то ще е рони някъде, сигурно ще е мит. Добре, дай ми левел 3. Връща се, а не. И ви? Би кара. Иво. Да. Махте тъпто на но. Много назад седиш, дака. Но това е мит. Е, няма как, защото тя ще ме хване с това... Дето ме дърпа. Ама не знам кой е. Кой те дърпа, бе? Не, май. Нищо не те дърпа. Не, бутате, не те дърпа. Е, бута. Но къпвате. Долу е нуно, да знаеш. Също. Добре, къде долу? На крак. И може и долу директно да дойде. Не, ще вадай, ще пробва да вадай, но той сега вземи пасивката. Ще вземи от ската в спи да изжиганки на бута. Добре, вариант да се върне пред мен. Ей го, ще ви уясни плаша. И сега пак се върни. Окей. Но глер. Няма мана. Ще пробвам на мид. Ще пробвам на мид. Това е аз. Не мога ги бим да е. Аз ще го дайвам. Ти ще го дайвнеш. Но там е на волци. Оп, ботъм из.
Ей, виждаш ли? Да, трябвам си. Идам на това там. Ехе, глеко. Топ. Няма мулт. Не знам колко мулт ти помогна обаче. А, сетирам. Само на тоя бият да разчете. Не, аз го словам, давай, бери. Ааа, той е мивата. Не, не, там... А, сетирам. Там ще е грехота, ако умрете. Не, умирам, вече. Ети имам се. Ще ми има се. Само да се уеба и се махва. Да. А това не е порта на обратно, не? Да. Шъбни го това, почни да рековаш, аз ще удара кулът. Нямам кил. Ай-ай-ай-ай. Искаш да ми кажеш, че ето ми се активира на милионите ми на него. Е, 3 секунди, 2 секунди и идва. Спокой, спокой, спокой. Е, викам да не го изпуснеш. Как ще изпусна влака, бе? Е, всичко е файн, тя тяма си. Той е пич е мейн Влад, не знае други герои. Кой бе? Това не е Влад. Дарил се? Дарил се. Дарил се. Може го няма, може да е бот. Не, бако са, той се... Значи това ме е екзосна. Почти. Почвай да ги турмозиш на бота, защото тази се ганква трудно. Те сега пушват много. Зерто не знам как ще го ганкна, като си пусне ето през... Е, милиото, милиото. Милиото ще ме сблъска, но ще много точно. Много такъв фан гледането бълнение. Аз ще е фризна тази. Ще не взимат варда, бе. Ема и го даваме, да. Е, да, да, да. Има инферно, може, ще ходят за инферно, може би. Ето го, нонот. Идам на мид, а ти го бляш. Не, аз. Ах. Милиото го няма, милиото мис, милио мис. Аз? Даро се го няма някакво да направи. Това е много върх. Мога ставаш вебе така, но... Не знам колко е върх за тебе. Добре, да. Аз съм съмнял. Сигурно прави... Оле, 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 оле. Ко правят тя терористи? О-хо-хо-хо-хо. What? Ама ваншотна. С какво това ваншотна, бе? Буквално не знам. Забавен ги е, бе. Ама няма пак. Не ми трябва хералата, ако взимем хералата, би им играта. Чакай, чакай, ела тук да рекламаш. Ну, е до. А, Тауна няма флаш от... Заедно с Милия. Мисля, че ще... Да, да, бягай, бягай, дака. Дракна, да. Бега. Кой е дабл взери? Арем. Вземам хералт, тям на ред бъфа му, убивам го и... Ма трябва почнеш да играеш за бот. Това ми трябва пасивка, да мога се дашам. Айде ви така. Ну, или на бой, или на мид. На флотор. Мид е. Оооо. Това е лош. А ноги. Я някой на бот. Те вече съм. А бро, я свич. Трябва Белвет да дойде. Да, ама... Тим. След това ще дойде. Ще ме дайвнат. Ще ме дайвнат. И те са ретересият. Памедам. Мисля, как спитва 36. Чая, че мен ме дайвка. Докато си офи ме лайна. Идам аз. Може да избегаш. Питвам. Плаша. Парсет, парсет. Ай, това ми е върф ном. Е, тук е, тук е. Да, като е жив. О, гуч. Но няма лут, то няма лут. Лейва ни е много наебан. А, фрик имаме тук. Боже, откъде мина? Вижте. Ми спира нещо интернет, да. Бързо, дака, че идват за мен. Човек, имам само 400 голд за спорт айтема на 9-та минута. Много пасивно играеш, Дак. Луто няма флаш шилд. Пак ли дисконекта? Аз
Е, сега ще го смена пак, че... Ама и смени интернета. Ама така? Влез в тях? Какво се стиха? Талон идва, талон идва. Бот. А, тук е. Мите, мите. А тука дори не взимам XP. Аз мога да измислим нещо. Ми... Има твърд. Е, what? Ама говорим психило. Еме, явно не. Отварят казах, ама как да фолуна. Естествено, че няма как да фолунеш, особено Зера. Да, тук... Лоша го няма. Имат насякъде вардове джумбът. Да си... О, аз съм близко, но това не е по-близко. Да, дай ваш мит. Мит. Ева момент. Давай към ми, давай към ми дака, давай към ми дака, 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 дака! Не, отива към ми, отива към ми. Бота идва към ми, бота идва към ми. Давай горе. Не, ищ да раз като герой, че ти го убий няма сила, че убиеш толкова много. Я него? Живи сте там! Я, вижте, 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 вижте. Не, не, бот, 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 не помагай на бот. Забейте го този дарус. Имаме се живи. Еми... Мога ги убием. Не мога. Не слушате. Убивате ги. Еми, аз идвах от топ. Найс. Бити го, това може. Това ще взема ресетки от 15 клон до кил. Дайте ми да се хил. Ай, стролехте, но... А, шит. Ме, аз го оставих, буквално в тази да го удирам. Буквално те видях, че си на едно и го оставих. И викам, че си жив. Дакър, разсеян си днес. Интернетът ми спря два пъти. Пак ли? Не, не, сега не е спрял. След малко ще сменя на мобилни данни и ще е по-добре. О, не. Как? Хотспот. Мисля. Мисля, пътика нещо, не да спирам на... Хотспот, скъп. Ця играта е win. Просто не трябва флипваме никакви неща. Аз... Фара има работа най-спокойно. Бот ми накипа. Ресетвам гайз, да разгонява, да разгонява. И го убиваш. Не, кринч ма чемпиона. Ева че ми свършва таковато. Най, давай. Бота мис, бота мис. 15 е дрейк, нудно че е около него. Да, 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 тука са, тука са. Мога бейтне не го убивам. Ама не, бе. Дака, бе. Ева, кануна мид. Мило. И двамата идват, и двамата идват. Зад тях сме. Идвам към, идвам към мид. Ой, на момент не ви трябвам. Найс. Аз съм толкова щупен. Едно съм, ева, едно. Давай, дака. Фарм я. Няма пак ми. Колко може и това е. Дай разгоня. Да. Много върти ми, той тука. Да, да. Ако и се бие на трея, тук да даш. Ели там, да. Още го няма. Мъртъв е то. И на бот ги няма. Найс, найс, не ви трябвам. Найс. И готово. Давай газ. За Бургас. Ето едно имам пулча, да, но... А, няма кога чакам, да. Сега си. Нега сте принча. Има баунти, да. А зерто някой тук. А, мис бота. Цяло. Мале, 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 мале. И колко се не яде. Ай. Преворте, той мази. Няма в вашия гост. Бот. Но на бот, но на бот, но на бот. Да, я. Yeah.
Взери още мис. Имаш гост, дай малко напред. Добре. Давай. Я отре играм. Взима кола, взима кола, взима кола. Талон е мис. Мис е талон. Пак го няма Дариус. Чакам. Така, талон какво ще мис. Мисля, че трябва да ресетва. Ние се преебахме на бокс. Нямам типи, не мога, не мога да. Даката с плея, даката с плея. Браво, даката. А, тук много яко ги изгаврихва. Да. О, не, това е ярко. Е също спърко. Топ. Има на мид Нуното. Май, мидът ще да. Да, Нуно, Нуно мачва дълбет. Мини през храста. Няма от зелен с вас, ма. Нямам нищо. Ако му избегаш. Давай, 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 давай. Отивам да спасим, бро. А, Миткова, Миткова вземе, Миткова, дака, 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 Миткова. Ние я вземе, Аниолис. Значи, ние ще се вземе, вие си ходите бот, то бота има такова, фри. Ние това ще си да, ходим. Това е едно, бутно на бот. Ай. Дака, избери си, какво ще правим? Най-напред, назад, напред, назад. Дай да ходим да вземем боткулата. Дай да вземем обжектива. Виждаме ги, ботим го, няма, няма кой да ни мачне. Освен Дариус, а той има пинг. Дариус мога да дойде. Дариус се пресетва, ама той няма още етим никакви. Дай-ка ми това. Имаме ли телефон? Нямаме. Това го няма. Дака, защо бекваме? Ей, той ти написа. Да, да. Какво? Лагва му. О, не. Лагва му. Добре, диск, не. Мене си интернета. Аз съм. Каза, че две минути ще дойде. А, бро, ела към мене. Ами, аз си фарма лего и ресетвам. Ресетваш ли? Добре. Да, имам пари. Ела да, ела да вземем баткулата, да ни даме банк. Имам шореля. Окей. Искам да върна трайбуш. Искам да взема кила. Добре, това е това. Ще скочи? А. Цели го? Ай, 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 много бързо. Милиото е там. Тук е Милио. Давай боткова, давай боткова. Но още се около дрек. Да, го се бъдат смола да портна около това. Четири на фалшу. Портна, вземе тия двете. Няма морт. Те го правят. Не, Дарио се го правят. Да портваме. Портвай, да. Портна е 4, 5 и 5 чипава. Айде, айде. Те са много слаби. Какво ще зарази? А така. Дай да го станем това. А! Добре. Дрек, дрек, дрек. Браво, Ники. Те се увеснаха всичко по мен. Да, да, да. Кезе с мен да го безик, такво ще положението не е хубаво. Не съм уверен колко е. Колкото толкова? Добре, добре, сега вече това наред. Авро? Идвам. Или се надушите ни голата? Идвам, идвам, видях, че се мъчи, се прекарва много дам. Ааа. Я добре, ама. И те я добре. Вам трябва да го дарим. Абе, дака ти нямаш ли лан кабел за този компютър? Ама ке. Не, не. Оле. Това е много мизерия да играеш на Wi-Fi. Да, знам, знам. Сетам за табита.
Аз заходя бот, нали така или? Не, аз барон колад отиваме. Дай, не, не, не. А, не, истим топ сайт, така че. Дайте 5 стак барон, дайте 5 стак барон, пуш ми тент. Ние сме много напред. Дайте 5 стак барон, пуш ми тент. Пишестам топа и идвам. Дака ще играе на Микия, знаеш. Давай, да, няма проблем, аз тази игра АФК 7 минути бях сигурно. Я изяш химнето, изяш химнето. Виж дай. Няма да дойде тука. Аз се взема ли варта? Да, ще взема. Вземи го, да. Тя, това с голон шотнах. Давайте наш. Дарил се бот, няма типи. Фърх барон. Я ги енгейджинки. That's nice. Трябва да се ренат. Да, ама наш енд, наш енд. Играйте принципно, принципно. Някой да пушва мид. Да те взем набързо барон, че искам да хова на това, на бот сайт. Ай, сте да пушва мида. Буквално. Баквай, баквай му, баквай. То хубаво да бакна, ама аз... Е... Ама защо даката не остана на бара? Я го убиваме. Убиваме го, ама. Кракне на се, кракне. Трябва да пушва. Поевай. Да, Авро. Авро го изгъври. Но аз кена вече. Аз ще пазя. Дали чам? Ега. Ах, клинч. Давай кулата. Адулт. Това е голям инцидент. Няма мана. Той има ут, май даже. Некой към мене. Ай, ай, ай. Той има лут още, лад. Да, някак не взе нито един кил, но ресетна. Екс, мислях, че няма. Трябва ще я видя. Мих и здрав. Газ! Я изчакай две голд, изчакай две голд. Давай. Да вземем един контрол борд. Ети е наш Орелия. Ай, вземем буи, играем 4 метри топ и това. Ще ми го оставиш ли толкова или ти трябва на тебе? Не ми трябва. Не съм сигурен дали го гледахме. Мерси, мерси, пак ут. Ут, удата, ако не се бъркам, вие бяхте... Дяконс? Да, макар че не, няма смисъл, дайте за бот. Я някой да пусне бот. Луна, я направо да портни, я направо портни. На бот. Да портна. Портни, портни, да. То, ние нямаме сплит пуш от тук нататък. Давайте бот, давайте бот, давайте бот. Трябва пъшен ми топа. Да му се равностойни. Да, да. 2-0-3 грам. Трябва пъшен. Ето го баншито. Това е рова. Гуляй, той към мене. Ей, гуд. Това е Михаил Шумахер. Мироните ги варят по цяло. Плотно там го бе.
Добре, скрихме флашовете. Бомба! Нексус, бе? Ами яде да. Топ игра. Я бяха на волеси. Не гледа чата, да, като играем Flex ми е трудно да гледам чата. Плюс 33. Много добре. Дака, имаш 4500 дамидж до чемпионс тази игра. Добре ли ти е интернета вече? Да, да. Оправи го, оправи го вече. Добре. Я да видим тази толкова добра Зери, каква беше. Имам чувството, че това да си мастър в момента никакъв престиж не носи. Никакъв. Това е essential minimum. О, аз не рискувах плюс 10к. Айде чат, къде са ви събовете? Събовете не виждам, събовете искам да видим в чата и в сака. Къде са ми събовете? 2 часа стрим, 4 съба. Не плащат сметките, 4 съба чат. Давайте, давайте, яко. Да вкарам у крипто, че скача. Ние не сме в... Q? What? А я сапорта им какъв беше? А, брато го няма. Те или? Не знаех. Идея нямах. Има ли някой тук, който няма West аккаунт? Има ли някой от тук, който няма West аккаунт? Май не. Ще направиш ли едно изръч тази игра? Да, да, ще направя. Сега едно изръч. Абе, искате да ми кажете, че Мики е станал първия чаленджер на Protect Words, а втория чаленджер на Protect Words, 25-я на Score Aces и първия на Take Barons Before 21-ва минута, ли? Така ли, Мики? О, но. Никой преди тебе не ги е направил тази работа. Е, баси майката. Те кога са го пуснали това? Никой е. Пресли, как е? Благодаря, много добре.
Абро, какво каза, че ще прави? Аз не го чул да казва нещо. Чай да пусна то, събавни кецата. Пресли, искам да стана политик, но всички ми казват, че трябва да съм платен според теб, така ли е? На колко години си, филияка? Давам ти 7000 за БМВ-то. Сигурен ли си? Сигурен ли си? Ако е тоталка в момента, даваш ли ми 7000 за него, ако е тоталка? Затворника. Рестримват ти стрима в TikTok. Айде всички, които сте в TikTok, заповядайте на twitch.tv на клона чертаете от Трит. И моля ви, репортнете човека, който ми рестримва стрима в TikTok. Защото така не се прави. Значи, затворник, като те питам дали си сигурен, не ми казваш, че си сигурен. Защото ще подпишем така с теб един договор. Ще има подписът и черно на бяло. И след това няма да има адвокат, който да те извади. Сега да видим тук ли е нашият човек. Исках да ти кажа само за стрима. Благодаря ти, Христов. Мачкай тази питка. Кучето хапи! Дайте да му отворим стрима и да му тролим чата. Гледам в момента чата на Абро. Само, че те не знаят. Преслито няма ли мют бутон? Имам курви. Имам мют бутон. Имам и още как. Даже ми е на ходки. Обаче не имам намерение да ви лишавам от присъствието си. Филяка на 13 иска да става политик. Да, това отговаря. Защо ми задава такъв въпрос? Пак ли Никол тормози Абро, бе? Чат, Никол ли е виновна? Чат, я ми кажете от стрима на Абро, Никол ли е виновна? Да, мамо. Пепе Хенц. Сложива чехлите. Да, бе, ние го търсим да играем с Абро, той почехава. Леле, големия пантов настъпва. Днес видях Пресли да се разхожда с една немска овчарка. Е, сестра ти е пълна кучка, ама чак немска овчарка, не бих я нарекал, моето момче. И не си видял мен. Определено не си видял мен. Аре бе, чата на Абро, що сте толкова тихи, бе? Днеска буквално спах до 3. Няма чат. Е, какви сте слаби. Аналалан.
Ето го, пускаме кюто. Сори, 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 че да тук съм. Чувайте. Топа даже ни благослови с инстант кютото да път. Перфектно. Да. Говорих се с това чата, бро. А, така. Сложи ме чехи, особено приказливи. Да. Днеска наистина за момента доста малко пишат. Защото аз ям, затова аз нищо не съм имал по почти еде по време. Че някой ми иска слаб, ама ми изчезна. Пановики. Да. Ban your own champion, много ясно. Много ясно, че ban my own champion. Няма проверим какво на джунгла. Какви са тия банове, Лона? Да банам и нещо. Хай ще банна това. Че не е гълн. Че не е гълна тъжина. Кейн саппорт, мейт. А така. Его знаят чата, ядат с мене, не е хубаво да се говори докато се яде. Много възпитани. Какъв е тоя суракабан? Майко... Коефициента е нещожен. 150 към 20-ка. Някой се е парил от сурака. Не имам спомен да съм играл с сурака скоро. О, пак ще играят Емилио. Ето го Франко там. Ануеки. Взеха ми герой. С кво го биеш това? С Вейн? С всичко. Ой, без ръце да го бия, ако трябва. Без ръце да го биеш? Да. Еми си, ако искаш, Сайва са ще взема ID. Или аз хова Сайва са, как искаш? Айде, аз ще хова Сайва са. Само на него... А, чай, че ги умирах. Че мое бан въца. Че мое бан въца? Да, да. Че на 5 в 5 игрите пикват малко, после банват, после пикват, после банват. Абро, имам един въпрос в чата, който искам да прехвърля от, се, от върху мене, върху тебе. Mm-hmm. Абро, знаеш ли песента на Амет Шокаритетна си? Не. А, на Амет? Знам я. Да, добре. Че главата ми е друго. Ти хубави герои имат. Не, наистина. Но и аз не знам дали на... Не играх на Гитар Савелс. Ще я вия нещо. Имам чуш, че знам кое. Имам чуш, че знам кое ми зака. Айде, сега ще бъдем. Ще се го сложа сам. Хващам го и хубаво се го сам. Снимките на хромите на Юми са съвсем различни, what the fuck. Играем на числа, не гледаме статистиката. Секънд играе на тежки коефициенти. На загуба ли заложим аз секънд? Те, не ги знам. Аз за момент мисля, че зака аспекта, ама не е той. Ах, преебаме. Давайте инвейда. Мръсни инвейд. Селската пътечка. Еми, айде. Давай, дака! Айде, готово.
Абе, Белвет, какво е всъщност? Някакъв парашут ли е или? Парашут. Парашут. На нещо такова вайбва малко. Тя е принцеса. Ааа! Да, да. Ма разбира се. Как бих могъл да се усъмня в нещо толкова очевидно? Така нямат екзост и хил. Ние сме много силни лева на дъка. Ако вкараме някакви кюта по ракана, директно го унищожаваме. Ще не ги чакаме тук, викам. Можем, да. Ти вкарваш кю, аз вкарвам кю в този Ignite Exhaust и... Ще видим в кой ще влезем. Кой дойде тук някъде, ще видим кой ще дойде. Тази е на 6.30, Крафони е на 6.40 със щит. Виж какви са, какво е. Давай, давай джинкса, давай джинкса. Дай да метнем само по... Е, да, гардиана да му вземем. И да ги почваме. 200 хилт надолу. О, а търс вообще на първи ли не изям бъл? Не го остави така да не пушва. Да. Стой малко по-напред. Няма от кого се притесняваш. Малфайт също идва. Браво. Не, с Малфайт нищо не мога ви напред. А той къде е? What? Слага лево две. А той... Той се е върнал. Това е Крещо. Да, трябва да е пет. Давай, да. То обаче, майче ще те убие. Ще ти имам щит! Ах, майка ти деба! Е, за малко, за малко, много бъдеш. Happens. Нямат нищо, майче. Аз наистина не очаквах да оцелееш толкова дълго. Иначе трябва да седа на тебе и те инсташилдна. Да, те нямат нищо, не така. Точно така. Тази флаш на кленсна, тоя флаш на игнайтна, да. Нищичко. Пълни бедняци. Идвам за хардкор. Към мене, към мене, към мене. Не, идвам, ама. Тичам. Ще се бием ли? Не. Не. Еми, ама не. Ей, тоя контрол ворд обаче е много лъждък. Аз ще ти го изядат веднага. Аз ще го вземат и са. Да, може би трябваше го само. Стой тука, поне ги полка, като го бият. Аз да го няма. Така, този като ти скочи, скочи назад просто. И се върни да бием кулата. Само че Мики ни казва, че това мода е на ботзак. А на бот. Те е клети лордове. Ще го бетна. О, аз не си взех W-то без дискал. Пъти макс на кютър, знаеш. Ваше. Зака може би мид, Зака може би мид. Мало за няма хлач. Внимайте топа. Може и да ротейтме до топа. Даката не обича да се бие с лошите. Ами заради Зак, защото мога да ни... Не е тука, бе, не е тука, той не мога да си 2 минути на бот. Бе, аз съм виждал такива. И съм стресиран от тях. На мите. Ала. Мен. А, много се натегам тази игра. Страдам. Искрено страдам. Много за тази сетна назад. Малфайт мисинг. Няма още бело 6. Ти хубаво идваш, аз... Значи докато дойдеш имам мана само за едно кю. Но ела са пак. Те пушват. Имаш контролър, да. Захар го няма, порт на мид.
Корт на мити. Малфайт се върна на топ. Няма го малко. Окей. Мисля, че убиват, е. Да, да, да. Много добре. Е, така се прави, елементарна работа. Като си юми само им влизаш от крауд контрола, пускаш двата самодъра. Поправи топчик път. Екстра. Извън към тебе. Лабро ги гафа. Май не му трябва помощ като гъл. Да, моля! Ха, ай така бейтваме съмънари. Той аз хилнах. Да, да, да. Няма ги още. Бейтваме съмънари. И твоите, и техните. Да, да. О, аз тук се взема всичко сега трябва. Айде, това е приказка. Какъв демидж, брате. Дай боже да се бие малко повече. Бе, стига с теб, иска. Ама аз само искам да се бия, разбираш ли? Много е тъпо да не се биеш на ботлейн. Какво направих? Ники, убирай топа, идвай на бот, защото съм готов. Готов съм, разбираш ли? Да, what the fuck, или е това Юсес? Аз викам как, какво стана, бе, от? Прав дрейк, прав дрейк, прав дрейк. Той им го оставяме. Как си го правят? Това да би мал золото по-добре. И двете са Юсес, да, но... Давай, Мики. Можам да, бъде. Масака мода... Гак е пето ниво, шесто вече близо. Да, да, той, той е на бот 100%, убиваме ги 2 в 3. Но Захар, мисля, че също като си имаме. Влез, влез за секунда само. Мале, какви са къкове, чай да не ми скочи на голата това. Добре, тук сме вече много ганкабъл. Той зака мога да е тук. Не... Че, да ви надеш, ще трябва помощ. Оп, оп, оп. Не, не трябва. И сега дигаме лево, все си ще изкочим на бой. Това му вкарах много сочно кю. Ой. Малфайт им. Малфайт го няма. Само че Зака май е на бота пак. Може не. Ява тука? Не. Не, не, той е тук. Че да дойде, че и Малфайта май ще дойде. И не, няма го взема. Малза няма руда, знаете. Това ще ни убият. Малза няма руда. Не, бе, няма да имам. Нямам екзост 5 секунди. Вече нямам. О, шит! Е, това вече не го знаех, че е тука. Йем игнайтър. Знаеш, това нямам флаш, нали така? Але, е тука. Не знах, какво ще направя тука. Бота отия към Мида, или към Дрейк. Я вана съм, я вана съм. Лад ги... Нямаме. Не ти трябва. Нямаме. Зак мис бе да знаят, беше мит не си тръгва. Добре. Бота, бота също е мис, най-вероятно са база. Да, се бекваме и ние са. Искам да си взема сайдстоуна. Рекови тука. Аз знам, знам рекови тука. Помни ги вече. Ето колко ги взе си сам плейта! Взех си сам плейта, да. Като доброто кота, което съм. Мяу. А, си имаме тези 7 човек. Бра, те са там 5 има, май. 4 има.
Ще има, също. Много пъти те е прицел. Дракон ще почва, аз имам 10 тип. Той го няма, аз мисля, че той е там. А, мама, имаш ракетка. Ай, Jinx Flash е много педаразки. Ти имаш ли тип евро? Имам след 10, да, след 5. И аз имам след 5. Я го пъгни това. Да видим дали Зака е тука. Я екс, това как мя през него. Ай, те дали го правят това от дракон? Спортмен, не спортмен са вази. Ама Мики, днеска не ти сега какво ботнеш? Това е мая мют тая игра. Не бе, в кола е? Да, мам. А, микрофона му. Аз не го чувам на глава, бе. Нещо. Почва дракон. Да. Няма да наши играеш за херо. Ще ги трейдам. Да, херо те бета ще бе. Той като е бел, бе. Ама да вземем това. А, не, вече. Стой, 3, 2, 1. И нататък как е? Така, идва на бота с Хералда. Той ще иска да вземе кула. Само че Зака не го виждаме. Трябва внимателно. Ма защо толкова го уважаваш този Зак, бе? Погледни какъв е смътаняк. Всички сме се изредили на майка му. О, какъв ресет на хора. Крайма да не забравяме, че в крайната случка Езрал е мъж, а Езрал... Чай, какво казах, брат? Езрал е педал, а Зак е мъж. Наистина, два раз мислех, че е 350 грамна ми глават. Мъжество. Мазата е долу. Да не утне нещо. Добре. Езрал може да педам или истински. Дай да го снайпна. Мики. Казва ми нещата, като са свършили вече. О, какъв инсейн тауър дайв. Да. Е, стига, момичето. Виж ги. Мал за лут. Купи си един QSS. Накажи го. А ти имаш да видим кой ще кое до края на играта. Чакай бе, как имаш 6 деца бе? Сега и я. Илия късна вече, педараси. Да беше коментирал преди да го почне. Как ставам бота? Ми убиваме ги. Добре сте. Не, не, аз купя, но си строй. Мики. О, не, това не карам. Аз съм убих тук, не. Бягай, Мики, бягай. Ай. Айде. Ти тука ни уби всичките. Всички под... Или не. Микито е жив. Малко за мисла. Няма лут, но мисла. Е, той да му цъкне, но я му стига. Ооо! Е. Много добре! Браво. Минимизирахме демиджа много. 1600. Изчакаме 3 секунди така в база. Да, Илия е... Като дъртия, демек педал, да. Нищо да. Нищо да, Илия. А те какво имат? Те имат едно АД. Еми. И ние толкова. Айде я здраво, да. Предавам да ги изсипам на бот, ти си много силен вече. Ще върнам само тук. Пази, стопи. Е, тук има творец, в принцип. Тук само, че... Те ги е много страх. Няма да малзат. Да. Гапваме джинси 30 с ЕС. Малфайт мисинг. Има и готовност тук да се изпърдим. А ние се махаме след това, не така? Да. Отиваме към мид. Отиваме. Микито е файн там, надявам се. Охо! Чакай малко! Файн, не бях казах го твърде, бе, твърде, ано. Да, там ги убиваме. Забавете ги 4-5 секунди. Забавете ги. Те си, тухе! Остава тука, брат, събухка на гил, бе. Ах, гадния. Нищо лошо няма в са. Аре, идвам. По-напред. А, те, то те да.
Аз. Чай, че с Микито правим някакви тук неща. Ах. Да, той утна пред мене да спаси, бе, и го веде да ти мръсна, бе. Браво. Добре, бе. Може да стане някакъв инцидент с тебе. Да, ама не стана, не стана. Другия път. Да, да. Джинкс е тук на 40%. Давай, кула, кула, кула. А, ти рековаш? Чакай, аз... Рекорта, да, да, да. Там а, ще съм много, ама... Какво? Той как въобще е много? Съсето накрат ти пусна и... Оти, аз бях на едно кръв. Той съсем ми е направил 100 демидж. Явно кулата ме е цъкнала преди това. Да, тята... Едната веднъж кулата, бе. Затова те... Ще го кантестваме, бе? А, няма флаш, няма флаш. Ще го кантестваме. Трябва да гасетна и боксвам. Портвам, портвам. А, изчакаме луна. Ама и ти ли портваш? Не знаеш, че мога да се портнеш на мен. Ема, аз къде знам, че ще портваш ли ти? Аз казах. А, само обо. Да, така, черен свет. Значи, това е, това е Дрейк и Хералд, бак ту бак. Да, кава тук са. Давай. А, ти на него. Хералд, Хералд. Отивам. Ама ще ми трябва малко помощ. Да, да като реши да бием кула. Еми да. Еми не. Божествено. А, има телепорт. Защото сега ще ни кантеснат Хералда с малфайтълд. Те отидат на бот, те отидат на бот. А, добре. Бягайте, бягайте, бягайте. А, ще го взема. Взема, бро. И сега ми ткуват. Не може да го спаме на топ кулата, или не? Нямам идея, бро. Добре, мит. Не, не, не. Имах преди да взема мита без Хералда. А, може да взема две куби на мит, принц, но. Принц, не пречи, да. Ай, ай, ай. Ай, ще взема тази кула. Взимаме си безпроблемно. Да, да, да. Окей. Аз се рековам, че предавам рекови мит. Много пари. Да, да. Аз се ресетвам. Имам 1200. Гас яко. Ние сутрата мога сме модове приячо. Ама станахме випчета. Ами аз ще ви, ще ви випна и тука. Брон 40, мога да убием някой, си го правим безплатно. Пусни, пусни това, пусни, пусни Хералда на мит. Ние сега ще пушнем лайва. Добре, и... само да изчита топа. Е, ама 28 секунди... Ей, е, може да време добра на тъкмо. Те са двама на бот. Малфайт... Ларсен така е играл, или я? Малфайт чисти, виждам. Давай, да давай на Малфайт. Ой, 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 ой! Ай, Кери, ти е мъртво, как, как ти го погледнеш? Е сега бомба на Малфайт. Ай, може без бомба. Тъшната, да. Да, да, отпеняха го. И ява те да пълнем на... Не, я пълнаме на врото. Обжективен е топсайд. Да, да. Ракан ут, ракан игнайт. Ми вие много вземете бе, те са 3 долу. Ама той е мъртв, е здраво. 4, 4. Нещо, ти за сега ще ме мапанаха. Вземи реда и... Отидат към баран. Не. А, не. Просто обикават. Джинкс е бот. Джинкс е бот.
Изчистихме и Baron Vision, а? Искате да го почваме, за като почнем и да... Ай, почвайте го, аз пускам херата. Да, точно така. Давай да, пускам го. Аборт убива Джинкса, инсейн. Фри Baron. Зака идва. Аз как останах тука, някой ще ми обясни ли? Нищо не разбра. Аз бях на това. На морда. И той е утре. Моя мозък ми бие инсейн демидж. Да, доста го инсейнира. Сложи някакъв МР. Е, сега взимам Джакшо. Ай, готово. Ай, Малфайт е дед. Найс. Всички са май дед. Най, Зак ще е дед. Е, Зак ще избира, ще има ут. А, Юи не? Юи не. Той е червен бъв. Леле, без е. Ама флашват, флашват от бълбет. Добре са. Керал да си свърши работата. It is what it is. Давай комит, давай комит. Може ли да стакнем петима бот и да спечелим един тимфайт и да вземем хип? Дака? Айде да. Той взима редбол. Не, не, взима редбол. Не, няма да взема редбол. Взима много захар. Ай, ще трябва тема. Малко голд. Гнуснотия. Намайте ти го голда тука. А, о. Аз не го видя. Още малко ми трябва. А, не, също не трябва. О, портват. Портва някъде малко. Ема, сами сте там. Аз не знаеш, че се сбиват. Мики? Аз. Окей! Като се родеям типи, да знаете. Това са 3 секунди. Инсен, тук не се бием, тук не се бием. Чакаме аврото и това. Текви ултови използваха за вас. Зак и Манзо за мен. И ръкан май. Малфайт. Малфайт са ползва, окей, окей. Okay, okay. И ръкан. Намек нямат абсолютно нищо вече. Давай, чесви, чесви, чесви. Аз торкам долу и го на кино, мито. Да. Ще избяга зъка. Няма смисъл. Твърде... Твърде на 9 ще мога скача. Да, пушта ми мито. Може да му вземем 2 коли там. Ммм. Аре бе, миньони. Зак е долу. А, Маза няма флаш. Зехте... Ау, шит. Аркан няма, ага. Топ, те няма демидж. Принцип. Така, на избега. Принцип обаче има демидж. Бош. А, да, да, че е. Да, да. Та Джинкса няма ут. Чукай, дака, чукай. Да, я толкова. О!
Кирилица, не знам. Очаквам плюс игнор, разбрах. Абе, секънд. Ще ти чупа главата. Как очакваш да ти отговарям, докато съм на Discord с 5 човека? И съм ингейм. А, ти не на мен, добре. Дайте се върнем да вземе митинг хип. Само да взема ето предмет. Аз имам типи, така че ви имало дълго неща. Той има и джакшо вече, така че. И да. Я на това да му взем щита. Не мога в момента малко файтерът. Не се очиш малко. Алай. Колкото не мога да убият. Ай-ай-ай. Не мога да мръдна. Да. Идваме. Идвам. Малзахар, Ракан. Има не мога малко файтери да знаят. Ма нямаме зрел демиджа. Не знам колко ги гоним тук. Не, тук съм в пет кръка. Лик, лик, лик. Това беше много ламерско. А ти! Не трябваше въобще да се видим без зрела. Дайте малко по-сериозно да играем, защото тролим. Дайте поне за дракон да играем. Трени е реално е здраво се рюдо, ако искаме да ги думкаме. Ай! Трани се рюдо, да. Той има ласто изпари. Давайте бием се за това дракон. Вордове, дака, вордове. Дака, да. Чакаме броня да не свърши, тогава се бием. Ма просто трябва да почнем да играем за един и същи обжектив целият отбор, солки играем. Малката шапка стилна да яви, вакука да яви. Детето ли за? Да. Малката жертва ми взе буто. Бе, стиме тук, ще пушат мит. Я слагам бейт ворда, стойте тук. Не, може да ги бием в момента. Напротив, чакаме бела. Не, в момента чакаме бела, не свърши, просто не фипваме. В момента нямат много повече правил от нас и демидж, каквото и да е с това барон. Без барон сме Иван. Това смисъл да спрятам. Май, ако и мит, джинкс. Окей. Колко му става отбора на мюти половина му става. Аз сега мога да взема малко файтер. Минали фалт, файтер не може. Аз искам да лутна или това или това. В крайен случай, ей той, ако просто виджит някакво дура пра. Танковете мисля, че са латева. Мики е много айсо гора. Хванаха го май. И ви? Да, хванаха го, някакво направим. Няма на порта. Не. Те го... Не знам какви отове ползваха за него, нека е пингне. Ракан, Малфайт, това е. Изак... Бала, има една трета по-малко, да не ви дайвам само. Йо! О, чакай малко. Добре. Живи сме. Найс бе, Малфайта го чънкнахме доста. Найс. Да, Малфайта е на едно. И ползваме при вас ли да вземе инхип? Вземи инхип. Не, ние го губиме, то инхип със силно. Не, губиме си го, те имат барон. Ама ресети са, че да не загубим баз. Но файт е тук. Само е зело да не живее. Те май бягат, да, те бягат. Искат да ресетнат за тебе. Да, бекват за тебе. Вземи инхипа, върта.
Добре, добре. Дай го, ама ще трябва... Спираме ги. Окей, аз съм жив, жив съм екстра. Оф, те още... Не ми добре, тази... това трябва да го рвам. Фьюч. Въпросът е, че сега те не могат да спират бот прешера за барана, а ние можем да спираме топ прешера. Абе, я отбавам вече, инсейн. Не тук върнато. А то ще не ми дава гол, бе. О, имаме серилда, имаме серилда. Insane. Няма да правя някакъв файт. Не ми трябва да бъде 100 000, ама е много 1000. Долу пушите глава. Какво са пушат петима бот? Еми да, това е правилното нещо, което трябва да направят, за да форснат някакъв прешер за барана. Обаче мога да ги мачнем и да ги убием. Actually мога да ги мачнем и да ги убием. Купай, защото барон го няма още, ама да. Давай, Дака, давай. Тежка агресия. Е. Мало за няма пасив, но има зония. Ма за флаш. Те просто имат нимицилен тимфайт. Абе, как ми убиха, бе? Да, бе. Аз съм много гнус и много дебели. И много демидж имат. Е, че кого тя Джинкс прави демидж? Джинкс над кел, е, бро. Ами Джинкса ми е дала 2600. Yes, и други ми е толкова. 2700. Просто героя с кел. Мале, колко сами се бихме тази игра. Вижте какво, дайте почнем си говорим, защото отказвам да губя такива игри. Това беше бахти слабата игра. Тронахме бахти лида. Тронахме 9000 gold lead. Цяла игра ги биехме. Мале колко много мраза такива игри. Колко тъпо се бихме тази игра. Повръщам си на хуя. Отвратителна игра. Много ми е пасивно Ада Керит, много ми е трудно. Е, стига бе, брате. Тук му дойдох и не можах да го хвана. Мабро, казвай, че си афака. Саши, нищо да, аз го хващах на секундата, просто изпуснах за една секунда. А то май като изпуснеш няколко такива ти го бори за доч. Да, ама той от мене път не изсяхме на игра, така че. Да, да. Fear the shadows. Fear controls them. Мики, ще говориш ли тази игра? Сърдит. Сърдит ли е? Мхм. Сърдит ли си? Аз по-добре да доджна. Ауф! Просто и си пет бот. И няма да е вече сърдит.
Просто трябва тия двамата да ги унищожите. Дагата е много пасивно адакери. Не ми нищо. Не обича да се бие. Я напри един воли бери към пи ботлейн. Ето в последната секунда. Трудно ще му е. Това тук е перфектен, те не мога му го спрът. Да, да. Жаря ще игра за майки чаленджера, ще игра хубаво да се скефи, ай. И... Юмито и той. Ай. Готови сме. Майки ще е нашето кери. Да, да. Та игра ще... Ого, и те си взимат ви в... Ви има файт в ми добре, бе. Доста гадно. Оф, то пак сайвас тук е добре, ама... Няма да стане по-добре карма, айде. Миналата... Петю се султа. Мисля, че имате достатъчно демидж, май така че. Mm-hmm. Нямаме много мейджик демидж. Аз и карма слагаме барли един мейдж демидж. Ти била за това е бета, отколкото взема морде пак. А, да, аз ще убия един, ама до там. Яааа! Повръщам. Срещу нас е добър герой, ама лав, ако го натисне. Осим гаден така герой, тях ще пах ти войното. Значи, дака та игра имаш само една работа. Трябва да утваш, когато малфайт отна. Да, да, добра. И когато вита отне. Че той има отдължен вилд по този начин. Това са същите? Да, същ. Топа е същия, джунгл е същия, другите ги стомпам. Много искам да ги стомпам, моля ви. Хипер трайхард тази игра. Не, същите петима са. Окей. Okay. Тотален стомп, тотален стомп. Давай тука, давай тука. Не. Едно, те са много по-здрави от нас. Не. Най-малкото имам екзост. Кай, ама... Това... Крат контрол ми не е красив. Йоп. Yep. That's what I meant. Yeah. С това сме и четирима. Не, той беше сам. Той... Никой от вас не беше до него. Не, бати тъпта игра мене за саппорт ми има, дава ми саппортърски предмети, саппортърски магийки да дигам. Еми, да. Не, да, ама самит. Ето, не знае. Е, как, нали, такова ме е пуснал, аз не се записал, такова ме е пуснало. Нищо, такова съм в играта. Няма проблем. Що? А, чай, аз мислях, че някой е ливнал пагла. Не, слопваме, слопваме. Чай, сега, това мога ли да го следаш най-накрая? А, майнака. Това е своя ефектор на живота. О, да. Но не той най-добре наистина. Убий го, Дак, убий го. Браво. Ти си дед. Остани се една, ма. А как аз винаги взимам кила левел 1, не мога да разбера. Всеки път. Твърде много демидж от Игнетия от атаки.
Лейва пушва към... Зависи как фокусират. Да, има джун горови, то знам. Че съм много плагал тук. На мит. На мит. Плаш. Грозно. Кой флашна? Вито флашна, да знаеш. Няма ред, така че мога да изпочваме. Офайт, мисинг. Мики е агресивно в тях. Да извам, бе. Ми, да си кажа... Те паси още прави вълците. Не вълците, а птиците. Е, да пигне. Е, това се върна в нашата джунгла, окей. Кенана, кенана. О, мите е фримит рот. Няма флаш. Бот мис, бот мис. Най-вероятно са база. Но няма как да сме сигурни. Смена, няма флаш. Кок мал мит? Кок мал мит, да, не са бакнали. Ей, двамата. С двама са, двамата миш. А така, зомби ги, зомби ги. Не мога да ни е отредна. Моля! Ти знаете колко малко, колко много денеж би е надавал. То няма флаш, гост има. Лоло губи на опитно. А, виж колко назад се идва, той те знае или не знам. Това ще го фриза. Не колко много. Аз не мога да сляза да бия кулата, защото Лоло ще ме полиморфна. Мисля, че е бот, а не. Ви ме уби на мит. Аз мих, че си близко, защото пингваш нещо лондава и се бейтнах на мод. Имам двата самонара. Не, че тя съм уби, поне си убия своен. Целя кю и ги убиеме така. Ей. Няма освен. База трябва да. Мале, тия са на едно кръв и двамата на ботлейн, натегам се едно. Ви идва там. Да знат. На ботли? Би трябвало. Не. Я стой тука. Така, така! Драко направи слайми отгоре. Мра. Е. Няма. А, е, вие ме тролите. Е, да, дебъл. Е, ме поне убиха, ма. Повече не мога. Лафата ме отна.
Здрасти, Алекс, как я? Дака, дака, абе, абе, вие ме тролите, бе. Големи кучета, наистина сме се събрали. Най-големите кучета. Ще дава ти пусне W от мида, ако седиш отвън. Ма, файт го няма. Няма TP, няма... Спрайн го няма, а, окей, върна се. А, чай, рито е мид. Е, писано ми на курва, бъд. Бейтвам ти ги, ама... Нема да стане. Добре си гледам кой къде. Ви към бот ли слиза? Няма го мафайт, няма го мафайт. Не знаме къде е ви. Трябва върнете. Бакваме. Чата е доста активен нещо. Заеби, аз съм яко тилтнат. Заради това, че Мики не говори. Ми той, аз не мога да пълнеш фамилията. Аз не искам мога да разбера. Защо не го говори? Хода направо. От найта? Да. Аз съм жив. Ама опа е до мене. Аре, дай, прави, дабо. Мафайт нема мут. Дабъл няма един кил. Идем на мид, да го дефенна, ако пушат още с хералата. Малко няма, но той няма. Ти това ще го убиеш, не мара. Само че е. Давай, давай, дабъл. А! Те не могат да убият никого. Кама. Или? Идем се малко, тичам, тичам база, ама... Аха... Те флашнаха. Той ще е флашен, да. Да, към двата са номера. Е, не знам дали мога ги бием. Според те ще ги бием ли? О, да. А, няма ги бием. Да, о, да. Изчакаме, да. Аз закон да го изчакам. Чай, атака, атака. Бейте в луто. А, така. Трябва убием, бе. Тя е мъртва. Найс. Само ще за нея, бе. Не. Вай, може да е бот. И няма лут. И при няма мид го изхъбим. Аз не знам кой дама, така че мога го има пак. Пак е мид, малко. О, а. Браво. Той пиче взима wave на топ, wave на топ, браво, браво. Той не прави нищо. Не ми доноси на дед, като игра стриш от трима. Оп, оп, оп. Мики. Не, вие да сме. Монете, о, тайма дивайн, тайма дивайн. Много е
турна в момента за убиване. Не, не, махаме се, махаме се. Е, ама ще ме полиморфна. Мале колко са от това лобо. А, не, не, тук. Вие не са се бат с мамите, бе. Изтичате се мида, като се родите, да вземете някой друг плед. Аз ще мида, кажа. Малфайтът идва, знаеш. Да, на топа. Няма лут обаче, няма лут луна. Окей. Дай сила за белия! Дай сила за белия! Тайма форт. Ама само че за Вито не знам къде е. 100% е на мит, тя играе с него. Те са 13-1 от двамата. Десумира, благодаря ти за гифнатите събва шагишчета след играта. Дай сила за белия! Дай сила за белия! Смейте да, имате лут. Да, да, тя някакъв ме убият. Дай сила за белия! Дай сила за белия! Е, стига. Е, тебе са вона. Дай сила за белия! Дай сила за белия! Окей, аз взимам кулата и се махам. Ама идват ти трима. А ние това не може да го изгаваме. Еме. Нямам съна, нали? Не съм сигурен, че може да ги изгледам. Дягай, телефон. Тя лутна. Бъди готов, бъди готов, бъди готов. Да, да, знам. Коги улови няма да знаят. Добре. А, тук са, да. Виж кой лайна. Първи от. И с лайн дабл и от. Има фатична. Четиримат идват. Ай ми оставам кого ти стрелам. Има лут, има лут, има лут. Стрелам си, стрелам си, стрелам си. Вземете там плейто е нашо. Първо 15-та минута и второ даката много назад си. Не, не знам, пак се тръгна при мен. Дака предлагам да го дайв на мием игнайт. Браво. Ама кулата му не е, много лошо. О. Не, не, той няма да се допиши. Към вас идват от ботачки, от ботачки идват чиките. Пет са, пет са ми. Да, махме се. Ако го бейхнете това ви утне и изцъкнете вашето ру, мога да го изговорим. Опа, улов, храст. Явам след 30 секунди ут. Ама сега ще утне тебе. Ай, нека ме ут. Аз съм 0-5, да си изкъби ута, за мен почва го убият. Нямам рейндж за вижен, дака. Той се събухка, да знаете. И... Пей това, толкова момент на рейдж бейт. Правим хералт, но не е нужно да умира. Добре. Дака, просто гони, брате. Десо, благодаря ти за гифнатите събор. Викам да ги зонваме. Я виж той. Дай сила за белия! Дай сила за белия! Това ще умре за мене, бъгай. И кога мога тука... Просто бакофайте. Да. Мога, ще не гръпа. Ков мога да изчисти поне 2 на 3. Не мога. Мала, ти са на по 1 HP 2. Педърсти. Аха. Това не е едно толкова скан блок. Нямам мана. Найс. Снер. Аз идвам, ама
не знам дали може да стигна. А, той ще избира. Иви? Е, няма да избира, май няма. Му фана. Е, добра. Дрейк, имаме 25 секунди, задължителен ни е това. Интересно, но някак си. Ча я вземем мид? Ало, пайтите, че тръгваме с нерсвам. Е, до тука ни бяха възможности. Виж, нека да му изчелта, а така. Мога... Вай, той тука, ми... вай тука. А той микито умира. Мозе, ще го взем. Файн. Суин мид. Това Дрейк остава. Ай, тук ще вреля ми е тъпо, няма смисъл. А, на тъп, не е много се нърф, нали? Дак. О, пара, какво става? Аз си взема антихил. Аз си имам, ама... Те трябва да ме безика така, на зуба прокна. Аз също мога да взема такова. Но ми кърл ми е неуспешен в момента. Аз си взема антихил. Ти си вземи Микъл, добре. Ма то Микъл за кого? За Лулу. Ама той даката ли е на 5? Как? Какво? Майко. И да. Е, е много добра. Аз ще игра. Идвам. Тази има Dead Dance. Какво? Искат ми пара при баран. Трябва ворд на баран. Чествам топа. Той май ще... Иви ще го издържат. Издържат Иви някъде ще ни кампат пост. Ръшкат го. Не, да, то нямаме друг вариант. Трябва да се бием с тях тук. Ама орден трябва да енгейджим бързо, защото го взех. Да бе, да. Аз съм далече... Ай, гай, с който стане? На халфе, да. Ама то освен дали... Това малко пай тук тук, да. Добре, мапа е само мен отно. Че се пълно, че спеца. И аз така... Нас Суэйна ме убива. Е, ама... О, Вито е жива. Да. Така... Спряхме барон. Де е заведно. Само че ви... Ах... Аз не мога да направих добър от тъм въздам. Аз съм морен. Найс, колко мога? Да, да може. Екзекю... Ще те убия по-сък, бе. Няма. Това пак е лърх, защото не ме вземат нищо сам. Това един има буто. Или аз го взем. Не, няма мога. Ако изкара назад още два предмета, хиляда един. Може и да стане чудо. Трябва на баран. Те би трябвало да хъркнем. Ама аре бе! Ама сме само двамата. Ти трябва да влезнеш в лофа, но трябва заната да ви закора. Йооо, десумира е. Благодаря ти за всички събове. Влезни в лофа и той третия да стигнеш в барон. Отзад, ако... Влезне в някой хаспе, не трябва да приключи. Бейтът. Няма бро. Идва ме си сторна. Имам ут. Давай. Ще го дам тук бързо. Ама
Вкарваш ме в 5 човека така, брат. Вкарваш ме в 5 човека. Еми... Пак напай доброто му там. Оха, не да. Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! Спира ли ма мене? Не. Добре. Не, взеха балон. Да. Вземат ни хиби балон. Макар че не, вземат ни хиби в пресет и после балон. Ми ги спрем тук, не си. Ми трябва, принцип. Това ни е шанс да ги отбим тук и да вземем балон. Друг шанс нямам. Аз имам, като се живя портал, нямам къде да портна особено. Слагай демидж дъка. Че? Ако вие нещо успеете да направите... Хайде, Вито е наш. Вито? Браво. Дам щит на всички, давайте ги всички. Свейн, свейн, свейн. Уу, е на едно, по-мал е на три. А, той има 100 плаш. Малък няма минут ли? Малък да иде, малък малък. Последната секунда вярва. И чакайте от дъмъс, че, чакайте от дъмъс, че. Ооо. Малък, аз са. Мой... Какво ме спря пак? Абе, стига бе, човек. Повръщам си на хуя. Аз повече с деца няма да се разправам. Повече с деца няма да се разправам. Тия последните две игри бяха пълен булшит, Ники. Пълен булшит. Пълен булшит. Нямаме следващата бима. Няма да има следваща. Аз с такива деца няма да се разправам. В смисъл седнали сме да играем флекс и тук един човек седи и троли. Затова е пълна подигравка. Значи с такива тилтнати келеши няма да се разправим по никакъв начин. Това не е сериозно. Събрали сме се да играем, един човек седи и троли. Аре, не мерси. Не го уважавам това нещо. Кой друг клигна? Ти? Няма ли играш? Мога да намериме сега джунгър директно. Да дойде да цъка. Потърси някой. Айде, спой, звези. Сплуце. Една минутка имаш, бързо. Быстро! Ама вече аз кармана е цъкам. Ще взимам геройчета за мен. Инф, ето. Какъв този човек, бро? Сплайс, стои мога гладна дискорда, ако искаш. Цъка джунгл. Ма, цъка ли? Ми мастера, мастера бе. Има си пикчета, къде е добър на тях. Пресли ти за Сакумо ли беше на Наротоп? А... Не, за Шисуи. Какво ще цъкваме на бот този път? Пак ли... Не знам. Нещо с Юми или? Виж сега, по принцип Юми.
е хубаво да не им я даме. Ти Зери не играеш, нали така? Не, не. Изобщо не игра Зери. Вземете с това, кой са сайнал на Отилюс, че и става топ. Добре, тогава ще бан. Добре, може да промя. Ще бан на Зери просто. Не, по-скоро Сона ще играем, а не искам да фърспиквам. Е, добре, значи... Кай са Сона? Кай са Сона на Осиано. Мютвам се. Е, зрело мога взема тогава с Сона. Кай са Сона, нали го практисвахме? Мютвам се. Еми, дай, ама само две игри. Хайде, дай две. Добре, аз взема Кайса. Аз пак казвам, няма да фърспик на Сона. Дай да видим, те какво ще пикна, че това. О, не, Сона срещу Мило не игра. Това се го играхме и наистина плево. Десумирай, благодаря ти изключително много за всички 17 гифнати съба началник. Мачкай тази питка да се знае, че сме живи. Митев 0-1, Новобранка. 12-13 соло, Новобранка. Екс Булсай за втори месец. БГ-то 1 ТВ, Новобранка. Лъв Пица 334 за втори месец. Брейнвошин за втори месец. Валето Стар за втори месец. Васко Офишъл, дами и господа, за шести. Ангата БГ 7 за четвърти. Чичо Юли за седми. Дартаньян БГ, Новобранка. Чонги за втори месец. Дестро за втори. Ивелин, който е Новобранка. Борис Захов за втори месец. Анонимния 66 за пети. И разбира се, Колев ТДК, благодаря ти изключително много, Десо, за тези 17 милиона гифнати съба. Мачка и тази питка, давай на дебеля, няма да го жалиш. Събовете в сака и питката в душа. Благодаря изключително много за събовете. Газ яко. Газ яко. Тука съм. Но това Джарон топ ли трябва да е? Да. Мога и някакъв мид да фърдат. Сега ще го има. Синдър, много си луд бе, бро. Де ти играхте? С кой играхте бе, здравко? Не си спомням. Милю е меле герой, нали? Немай. Милю е ренч. Ренч. Значи, цъкаш за ботлейн, правиш даркени смения. Кое правя даркен от ренч героите? Нали така? Или не. Обратното? Ага. Обратното. Е, дева. Е, значи... Ще оправят. Те го измислите. Макар че те се сквишите, и асасин може да си играе. То тук асасин е яко, да. Няма смисъл даже от дарки. Не, ще виж. Малко си даркин казах също те, а ти си взимаш червен дори. А, спортерс. Айде. Mm-hmm. Айде, хубаво ще взимаш. Да, да, наш човек. Хубаво ще взимаш кейн в казах, сега да ти отвори мапката и да плачеш. Няма, ние биеме. Я се надъхвайте нещо, бе, дайте някой боен вик. То сте по-умрели от мен, аз се наядох и ми се доспа. Така бе, и аз искам да се наям да еба. Да Doom 2, и това е нещо българско ми звучи, че съм. Кой е играл този акаунт? Един Цецо. Цецо? Да. Цецо с каридата. Ще ги съсипам, няма да се притеснявате. Айде, ако не изтроля много Цецо, мога да го гърма на куда, но сега ще има. Че, кой е Цецо? Цецо Дума. Дум 2. Боже. Аз знам и дух Цецо, но явно не е това. Не, не е това, не е това. Айде, Десо, още един гиф на цъп на Ванчо този път. Ванчо, честито. Благодаря ти изключително много, Десо, за всичките. Да ги закръгам на 20. Миналия сезон играх два пъти Фис и сезон 3 съм го цъкал. Фис ли, бе? Да, да. Ао, ти си first time. Те ще стрим снайпер, бе? Може, и мога, да. Дай да ги пробваме. Дай да ги пробваме. Вие... Ай, хубаво, ще дойда с вас. Така че е малко тролско. Тежко инвейт топ. Тежко инвейт топ.
Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! Нотадър, благодаря за ресъба втори пореден за общо 3 месеца. Ама... Нямаме ретринкът. Опа! Видяхте. Браво, найс. Найс. Къде ще почва скейна? От Red Buff, е? Да. Милио okay. Екзосна ли? Милио екзосна ли? Да. Никой не. Давай бързо. Къде да екзоснува? Аз поне по чух анимацията там, звука на екзост. Всъщност ти... Знам дали ще стигна на време. Не, не, аз ще стигна. Ти стой на линия, аз ще стигна. Ще ти дам вижен за... Ще стоя тука някъде или... Да, да, да. Е, тук ли да стоя или тука? Само тук си. Не, не, посред... Ела малко по-късно, стои, забави ще, се, забави ще, се. Ще го прасна, ай бе то. Аз мога да избягам с куката, няма проблем. Къ... Изчакам... Аре. Давай. Ама айде, че ми влизат в храста. Аз викам да поизчакам, ама... Еба. Е, няма ли. Тя че е много тега в агресатор, бъд потом. Той е по-шабо. Е, тук е трябва. Как ще ни оцели, бе? Ай, давай сега ти кеш. Ай, взе, правя в Синдра, че да ти помогам. От Бугов ми почнал явно. Да, да. Аз върнах това. Сибира едно, едно HP. Казик се ботсайд. Да. Да е много време. Ама изрита. Я преща ява. Абсолютно никакъв шанс няма да дойда в момента. А ти ще играш, Кейн. Ми айде. Е, свърши. Аз те пихам три пъти. Аз ти че казах, че ще бим. Не бе, казах, че казах се ботсайд. Аз няма пробора, чакай малко. Охо. Не, няма отдолем. Имам Ignite между другото. Идвам, аз само съм. Браво, бе. Спай с мен си говори и с мен играй. Аз исках да играем за... Исках да играем за Казикса. Еми аз те питах три пъти и ти говориш на прести. Да. Не, ти каза преста, да, ще да, идваш. Да, мене ме пита. И после казах да, но как е, после... Добре, добре. Ева те куки нещо. Кейно ви е долу. Синдър идва в горба. Той има флаш още. Дева, не мога Синдър да го флаш на Ерна. То Казикс го убиеме, то Казикс го убиеме. Не, Синдра е така. Идна Синдра, идна Синдра. Би трябва да е там вече. Не, не. Трябваш да се. Бях мъртъв тук, да. Бро. Няма фаш. Айс. Милио, не е бакта още. Оф, това ще е много... Това има потенциал да бъде много добра игра. Казах се на скатор. Или на бута ме, едно от двете. Я метни дабл, можеш? А не, не искаш. Браво. Шукай! Шукай! Колко е добро. Ей, как мислях дабл-то. Имам 3 стака. Ела, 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 ти дам парите. Дай. Не дай бараса. Оп, оп, оп. Трябва да е топ-сет Каликса. Супер. Това да дава много сила.
Малко да влезе обаче. Така, защо съм още четвърто ниво? Дака. Ява тук. Съм тук, ако... Тиндър е ресетва да знаят. Мога после да че някъде. Къде ме кепи. Нека е там, къде са. Ах, пак си предава хекс флаша. Казах само от тя там нека. Да, да. Блям, бъде. Може, вземете правят на бота. Да, да, и ние имаме, имаме. Добре. Те имат движен в трейбуш. Оп, казах се бот, казах се бот, казах се бот. Направо идваме за 3 в 3. Аз кампа храста тук. Индра е база, идва към не знам къде. Знаят ви, знаят ви. Е, да. Синдра може да е при вас? Не, не. На мите. На мите. Дака, те дака, е пето ниво. Пош. Я играй за вордотко. Някой да го... О, маник. Фомнит вордотко. Са принесме така пара си много. Тръгвам се аз бот. Ама, шо не дойдеш? Добре. Готов ли си? Давай. Индра няма. Как бе? От стената ли ти избута? Да. Да. Няма ли си Индра. Мога да играем за ред след 40 секунди. Ще му главно след много. Добре. Аз съм 6. Индра няма още. Поиснахме само на рекабот. Нашата. Е, много стален. Давай. О, браво, браво. Не. Браво. Аз ще убия, ако не напомнят.